Toyota 2.2 Ducat. Така, известните проблемни Тойоти. Оправяме и в момента софтуера. Правена е някъде и се опитвали се да изключват DPF и EGR. Обаче безуспешно продължил е да забива и да няма мощност, след което сменили турбо, затапили се EGR, но нищо не се е получило. Сега в момента вече прилагаме наше решение, след като сме апдейтнали софтуера до най-последната версия в сървъра на Toyota онлайн. И ето компютър Denso. Правилно в момента презаписваме вече на файла с изключен DPF и изключен EGR. След малко ще ви покажем и как върви автомобилчето. И хоп! Файлчето се записа. Ето. Готови сме. Сега ще ви направим и тест драйв, да видите вече автомобила с новия файл, как върви и какво е поведението му на пътя. Сега ще ви покажем вече колата с новия софтуер как върви. Тази кола като дойде при нас не искаше изобщо да отлепи. Даваш газ, тя тръгваше след 2200 оборота. Преди това мъртва. Бяха и правили някъде си софтуери. Опитвали се да изключват DPF и EGR, но крайно неуспешно. Колата беше в авариен режим, никаква мощност. Клиента дойде при нас направо отчаян. Правил е рециклиране на турбо, дюзи, какво ли още не. Искали се и катализатора накрая да свалят, но той не се е съгласил и по-добре, защото проблема не е в катализатора. Ето колата е настроена вече от нас. И вижте какво прави.